Здравейте! Значи, по повод стрелбата срещу Петю, искам да успокоя нашите приятели и поддръжници, че Петю е в сравнително добро състояние. Говорих малко с него. Здравей, Петю! Радвам се, че ме виждаш. И, братленце, стискам ти палци, оправяй се, защото си ни е нужен. Чакам Мирка да дойде в момента. Значи, брати и сестри, мислите ли, че това е нормална държава? Мислите ли, че по този начин нещата ще се случват и вие си живеете спокойно? Значи, четах тук коментари. Един престъпник по-малко, един не знам си какъв, не можаха ли да го убият. Е, затова сме на този хал. Е, затова. Защото е толкова човек, когато се старай и се мъчи да промени ситуацията в България, винаги ще се намерят е такива да пишат, да приказват, да плюят. Значи, вие сте за мен едни мижетурки, които нямате сърца за нищо повече от това. Моите само да плюйте, да пишете и да обсирате хората. Хората, които се мъчат да променят не само тяхното бъдеще, ами и вашето. Значи, в тая борба сме страшно много време. Страшно много време вече с Петър. Мъчим се по всякакъв начин. Ето, направихме европейски щит, обединихме много организации, влезнаха вътре, започваме съвместни акции. Днеска, ако хората, които ми следят страничката и профила, са видяли, че и на Петю, нали, са видяли, че другия месец на 28 имаме събитие с поканени. Значи, ние го правим общо с чехите и с хора от Руска федерация. Всичко е на културна основа, но все пак са на някакви връзки. Значи, искам да задам няколко въпроса на господин Бойко Борисов. Господин Бойко Борисов, а вие ще отидете ли на свиждане на Петър? Вие ще отидете ли да подкрепите момчето? Той е български гражданин. Искам да опитам, господин Бойко Борисов, вие настоявате ли да откриете извършителите, които са стреляли против Петю? Значи, четах, че това било опит за сплашване. Не, това си е опит за убийство. Двама човека, 8 пъти да попаднат в него, няма значение къде. Това си е лично за мен опит за убийство. Не е за сплашване. Защото двама човека няма да тръгнат да сплашват. Те не го сплашват с балони. Те стрелят по него. Молим се на Бога. И хубаво, че Бог е милостив. И че е съхранил живота му. Значи, господин Борисов, аз лично искам да ви кажа, ако сте с чиста съвест, фанете си задника и отидете в Бургас. Вижте момчето и направете всичко възможно извършителите да бъдат заловени и осъдени и да лежат в затвора. Ето го моят приятел Ирка. Ахой, Ирко. Ахой. Жадко е.
пожатко е, два лидии, бежали по ним, а стреляли. Я съм четал коментари, че просто го хцели, аби се просто бал. Ето е говно. Два лиди с бухачками бяли. А е пострелена и тера не боя. 8 крат. Ти бич, то е страшно. 8 крат. Ако до руки не бо никам. До руки, до ноги 8 крат, але на шести же еном руки, а ноги. На шести, просто е то шанс. Велки. Добре, же спортовец бегал. A to bylo teda, když jako šel za jako domů? Jel domů. Před jeho doma, před jeho baráka. Teď jsem na live. To je s tvým přáteli. No, to je s mojí stránkou. Já chci pozdravit všechny přátelé v Bulharsku. A on se dívá teďkom. Petře, tebe strašně moc zdravím. Jsem rád, že jsi v pořádku. I přes tu hruzu, co se stala. Už jsem to napsal u nás na Facebooku. Všichni přátelé, jo, co tě na Klárově poznali, tak ti přeji hrozně moc štěstí, abys z toho vyvázl, abys se zbrzo uzdravil, abys byl v pohodě. A jsou s tebou. Петьо, разбрали какво ти каза Ерка? Ерка казва, че всички приятели, които са били на Кларов на протеста, са с тебе и ти пожелават бързо да оздравееш. Значи, от тук нататък знаеш какви са ни нещата, продължаваме ни. Ти си почивай, човеко, знаеш много добре, че не си сам. Има страшно много хора зад нас. Твоята главна цел в момента е да събереш силички и да си починиш, човече. Почини си хубаво, за да може да станеш на крака, защото си ни нужен. Нужен си ни, приятелю. А на хората, които на подкрепят и поддържат, искам да кажа, че това нещо, което се случва в България, не е допустимо. И затова днеска съм извикал, нали, те всичките ми писаха, до преди малко телефона ми беше червен. Значи, утре това нещо ще излее в италианските медии, ще излее в чешките медии, ще излее в словашките медии. Ще се постараеме цяла Европа да разбере какво се случва в България и на къв хал е тази държава. Ако искате, мога да дойте и по мене да стреляте. Значи, още... Първият път, като го затворихте, аз още не го познавах. Вторият път, като го затворихте, аз дойдох в Пловдив, при Петю, оттам почнахте да ме репресирате. Няма проблеми, мене не ме е страх, както и Петър не го е страх. Борбата ще продължим, с всички сили. Повярвайте ми, че утре всички медии ще гръмнат в Европа. И господин Борисов, ако ни вас не ви е срам, вземете и направите едно изявление и вземете и натиснете полицията да вземе си свърши работа, да се разберат кои са извършителите, ама мисля си, че няма да се разбера, защото някой ги е поръчал. И някой може и да сте вие. Този някой. Не казвам кой е. Не знам. Но има голяма вероятност да е някой от власт имащите. Защото и аз, и Петър тръгнахме срещу вас. Естествено, тръгнахме срещу тая система. Естествено. Защо? Защото системата е скапана, защото вие не си вършите работата. Като цяло, ние обикновените граждани страдаме. А вие се натъпкахте с мангизи, чак през ушите ви вече излизат. Ма колко още може да сте гладни? Колко? И колко може да пресирате хората, които ви казват истината в очите? Колко? Толкова ли сме страшни? Ние по никого не стреляме. И само казваме. И само говорим.
No každopádně chlape, jsi měl asi u sebe opravdu hodně strážných andělů. Protože to je něco neuvěřitelného. Petře, každopádně věř tomu, že tohle to jako jestli osmkrát, to je pro mě naprosto neuvěřitelný. Nevím, jaké kroky chystáte, ale tohle, to, já nevím, co na to říct. Co máš říct, kamaráde? Víš, co to je? To přijde na tebe, na mě, na všichni nás to přijde, na všichni. O, to jim se nelíbí, že to my děláme. To se nelíbí nikomu, chápeš to? My jsme ještě ani nezačali. No, my jsme pořádně. Ještě nezačali, ale oni se o to už bojí. Oni se bojí, oni jsou posraní z toho. Protože nic nemůžu udělat a proto to dnes to dělají. Oni dvakrát go zavřeli. To je už to je třetíkrát, který už zkusí ho zabít. Já nevím, jsou to lidi, kteří nemají hrdost. Jsou to lidi posraní. No jsou ale, to dobře, ale každopádně by se mělo, jako on přece v tom Bulharsku nemůže zůstat. Tohle neskončí. No, o tom musím mluvit neteď. A on je teda v nemocnici teď? On je teď v nemocnici. Teď jsem mluvil s novinářem, který byl tady za náma. Ano. A říkal, že jako je v pořádku, že není tak to strašně. To je neuvěřitelné. A nikdo nic neví. Vyhodili ji, přišli policajti, jako... No počkej, oni je chytili? Nechytili nikoho. Nechytili ji. Kamaráde, jak můžeš běžit ty vole v město Burgasu? To jako tam nejsou nikde kamery, nic jako nebo... Jsou tam kamery a budou se na to dívat, ale určitě to ty lidi nepoznají, nevím, ty vole, nebudou vidět, kdo to je. Na ulici, kurva. A oni to střelili. Chápeš to, že on má 8krát sebou? A oni to střelili a on běžil. Já jsem s ním trošku mluvil. Petře, to je normální zázrak. To je normální zázrak. U něho prostě chceli zabít kamaráde. Není to, aby se prostě bál dva lidi ne, s bocháčkami. To není vyhrožování. No není vyhrožování. Tohle ne. Mu šlo o život. No. Naštěstí, že je pan Boh a zachránil ho. No, říkám, měl jsi u sebe všech 7 strážných andělů, kamaráde. Kdybych mohl, jedu okamžitě za tebou. Opravdu. Kamaráde, prostě to je, já nevím, jak mám to říct, ale v češtině, ale to není normálně. Není normálně. Říkají, že demokracia, kurva, jaká demokracia, to je do piči, to je bordel. A vy, ty, který jste nahoře, kurva, co děláte do piči, jenom žerete peníze, kurva, nic víc. Mluv bulharsky. Já už nemůžu, nevím, co mluvím, kamaráde, já mám už plný zuby, no, tyvo, nervy, tyvo. Já jsem u toho neviděl, zajedno mi začínal pípat telefon, je to pravda, je to pravda, je to pravda, je to pravda, říkám, to je pravda, já četu a zajedno dívám se. Říkám, co si děláte kozy se mnou. Řekni mu, že mě volá Zdenek chytr. Ahoj Zdenku. Volá, Peťo, zvoní mu Zdenek. No, můžeš mluvit. Na mene mi zvoňáka mi absolutno všichni ti, Radka i absolutno všichni ti. Je to tak, je to tak. Hele, teďka jsem se v momentu, Peťo, šizdezně... Zdenka ще уведоми в Германия, всички ще излезни в новините в Германия. Так му ми писа италианската журналистка, дето е на тоя, как се казваше, политика. Те му правят пиар в момента, по-късно ще се чуе с нея и в италианските новини ще излезни. Ще се постараем да излезни абсолютно навсякъде в цяла Европа, да разберат хората какво се случва в България, защото нашия господин премьер само ходи да реже лентички и да се тъпка в гърдите какво направил за България. Какво направил? Престъпност, корупция,
Кво? Още да продължавам ли, кво? Ай сега, като се тупкаш гърдите, господин Борисов, вземи и свърши малко работа. Нека да се намерят тия хора, кои са стреляли по човека. Няма значение какъв е. Дали ще го обиждате, че бил наркоман, че бил не знаем си какъв, наркопласьор, мутра, човек. А за мен е човек с главно че. Вземете и направете нещо. Изтръскайте се ризичката типер. Тупкайте се сега в гърдите. Идите и се тупкайте в гърдите, че сте ги фанали. Искам да ги хванете и тогава да се тупкате в гърдите. Да кажете, че не е така. Че в България няма корупция, че няма престъпност. Сидя тук в Чехия, знаете ли защо? Избягах от България, защото е такава система. Системата ме изгони и е такива като вас. Като вас ме изгониха. И с вас ще продължавам да се боря. С тази смотана система. Защото това е моята родина. Аз не съм в своята родина. Аз съм в Чехия. Аз съм тук чужденец и си остана чужденец. Нищо, че имам страшно много приятели. Дико на всични камаради, ктери пише отет, я вием, от не моц лиди ми волали, аби сме го превезли сем, аби бил в безпечи. Не вим, цо буде дал, але вим, я вим про себе, цо буде дал, я с того буду бойуват, а буду, а не виздам се. Радко, мусиш ме засе учити чештину, протоже, але я то можна не жикам справне, промінте, не сам чеха, снажим се, учим се, таки сам иммигранта, тари в Ческа република, але се учим, платим дани, макам як идиота, а живо подле закону Ческа република, а не чекам на стата, би ми нецо дал, не стежу се вубец, а те мртки, ктери тари прехазиве, А буро чекат, аби я, а ви лиди, аби сме платили за ним, я на том мърдам. Промите, же мловим с прости, але я още не давам то, я мам пълни зуби. То не ни нормалне просте. Так живем где? Где живем? Яки безпечити, воле? О цього мловите там, то е в тем парламент, воле, еном срачки, корва. Човек пойде дома, ти, воле, а не ви кдо на ній буду чекат, воле, аби го застрелили. Но то е нормалне, нені то нормалне про мне. Мусиме се бат за свої власні живот. За цо? Проч? Где са полицайте ти, воле? По мне еду каждый вечер, воле, заставяме четижи краят на ноц. За цо? Цо съм проведл? Птам се, цо съм проведл? Же 10 ночи спим дома, а пшиде ми цизинска полиция, а пта се. Маме допис Булгарско. Булгарско хци види, где се нахазите, но курва, я съм се не сховал. Я на тен адрес живу 6 лет. 6 лет! Сме так страшни? Сме терористи? Небо цо сме? То не ни нормалне просте. Вобец не ни нормалне, лиди. Днеска се стало в Булгарско. Зитра се стане тари в Ческа република. А вие еще будете спат? А чекат? На цо? На цо чекате? Аби ви некто пред баракем забил? Но так чекайте на то. А я чекать не буду. На та демонстрация сам жикал, не нудьте не, аби сме стали таки, яко те лиди. А цо се дее тет? Так се маме озброит?
Tak jak máme se uzbrojit, tak se uzbrojím, no. Извинявам се, че говоря на чешки, но има много хора, които наши приятели от Чехия, които гледат и искат да знаят за какво става въпрос. Извинявам се, че викам, но просто не ми издържат нервите. Всичко това нещо, което се случва в България, не е нормално. Казах, че мога утре да се случи и в Чехия, и където и да е в Европа. Някой, ако си мисли, че всичко това нещо е нормално, аз не го приемам за нормално. И на протеста казах: не напренуждайте да ставаме радикални. Трябва ли да си купуваме оръжие, да ходим въоръжени, за да може да се чувстваме в безопасност? Трябва ли да правим това нещо? Задавам въпроса на власт имащите. Ние трябва да се въоръжаваме ли? Как трябва да ходим? Как трябва да се прибираме вкъщи? Въоръжени до зъби? Значи един път го затворихте, че фанал емигранти и ги вързал. Втори път го затворихте, измислихте си причина, не можахте да го оплащите с това и решихте да го оплащите с какво? С убийство? Я съм се ми... Но, мусим се разчеловат дома в Българско. Але, Марвин, я ти хци жить с нецо. Я се разчелую про целу Европу. Не, но про Българско. А ти си мусиш то важит. Протоже зитра як вшире на тебе, так ти, яко твої родину буде плакат на твій власний гроб, аби си ото видел. Ти, я не хці ти жит с такой словичка, але про мне то, что си написал, си идиота ти, воле, не си нормальный. Рачи випадни, воле, от мою странку, а не дивай се, а не пиши ми коментаржи, воле. Такой кретени, воле, такой крипли. Буду се разчилувати кам хці, а буду делати цо хці. Розумієш? Як ти се нецо не люби, так се не дивай на не. Я сам те не позвал. Не мусиш се умлювати, нема за цо. То е просто ідіота, ніц віц. То не са нормални люди. Они не премисли свои глави въобще. Они си мисли, че ми то деламе, а хцеме, аби ми някдо тари забил ти. Но, прото то деламе, аби ми някдо забил. Небо немаме цо делат, а просто си кецаме тари веци. Веци, ктери са... Тари от 2 години стоим на главни надръжди ти, воле, а но, немам цо делат, немам власни постел, но так кецам си тари на Фейсбуку. Я вим, же не стоя, але я просто днеска то не давам, я просто мам з того полни зуби, просто нені то нормальне. Нені то нормальне, просто човек, тари... Я знам особне того човека. Вим, же то човек, ктори има велко срце. Вим, же то човек, ктори... Но, цо ви мам жиц?
Člověk, který přijde od 1700 kilometrů podporit lidé v České republika a nějakého kreténa bude psát takový kokotiny, no to je prostě debil. Pro mě to idiota, normálního idiota. На всички български приятели искам да кажа, че значи бяха много въпроси защо правите протест в Прага, а не го правите в България. Протести в България ще има. Казах ми го още преди това. Започват протести не само в България, не само в Чехия, не само в Германия, не само в Австрия, не само в Словакия, насякъде. И не само протести. Искате да ставим радикални? Окей, няма проблеми. Искам да кажа на българите, помислете си много добре. Помислете си много добре. Ако продължавате да седите в къщи и нищо да не правите, утре от други ден може да се случи на вас. Никой не е застрахован. Значи, сега ще кажат много хора, ама той е бандит, ама той е такъв и онакъв, няма значение какъв е. Никой не е застрахован. В една държава, демократична, не трябва да ги има тия неща. Не трябва да ги има на улицата да си вървиш и някой дойде да почне да стреля по тея. Няма значение, престъпник ли си, къв си. Еми, представете си, че пък оттам по същото това време мина групичка с майка с деца. Те виновни ли ще са? И те ли ще са престъпници? В една права държава, демократична, корупция. Кво мога да кажа повече? Корупция. И корупция. Беззаконие. Нищо друго не мога да кажа по този въпрос. Кой е виновен за това? Гражданите ли? Не, гражданите не са виновни. Виновни са управляващи. Управляващи, които не си вършат работата. Които са забравили за какво седят там. За какво харчат народни пари? Ходят ми нагоре надолу. Значи, господин Борисов, оня ден ви влеях в профила и гледам ви снимките с папата, с не знам си кой си, с не знам си какво. И добре, какво спечехте вие за България от цялата работа? Дето ходите само ми се снимате с тоя, с ония, с другия, с петия. Какво договорихте? Договорихте как по-бързо да изядат българите от България и да вкарате тия мръшляци там, да може да лапат и мангизи от Европейския съюз. Това ли договорихте? Сега в Брюксел това ли договорихте, господин Борисов? Да може да лапат и още мангизи, да може да се краде. Що не договорите нещо, а мое българите деца по чужбина се върнат в България? Доколко изстига наглостта, господин Борисов? Доколко? Тупът се в гърдите сега, че нито един емигрант няма да влезне в България. Ба те минаха оттам стотици, хиляди. И вие сега почнахте да се тупате в гърдите. Ходите да договаряте, да казвате, че няма да влезнат. Има ли сте план? Как да крадете пак? Аз няма кога повече да кажа. За мен тази държава е беззаконие, няма ред, е бардак. Нямам друга дума за това нещо. Един голям бардак. И не само тази държава, цяла Европа почти. Цяла Европа почти е един голям бардак. Вие демократите.
Да ви се рая на демокрацията и на всичкото. Това не е демокрация. Е такива демократи, дето си мислят, че това е демокрация, да вземат да стенат да прочитат какво е демокрация. Това е един голям бардак, нищо друго. Корупция, беззаконие, стрелят си хората на центъра на града. Няма проблеми. Ние сме в дивия Тексас. Не сме в България, не сме в демократична страна, правова. Ние сме в Тексас, дивия. При 50 години. Jako uvědomme si, co se to kurva děje, kde se nacházíme. No. Do prdele, teď Evropa byla bezpečná. Jako dobře dělali se věci, já nevím, tamhle se, ale se zbraněma, pro boha. Jo, byli přepadení, byly špatné věci, ale že by kurva někdo šel, prostě až chtěl někoho zabít, dva borci, že by po někom začali pálit, kurva toto v Evropě, to se tady už někdo fakt posral. Naše země jsou, to je katastrofa. To už nemá z bezpečnosti nic společného. Jestliže může každýho občana, prostě, který se staví za práva občanů, za spravedlnost ve své zemi, bojuje prostě proti systému, upozorňuje na věci, co dělají politici, takže najednou tady prostě se jen tak mírný s tím někdo objeví a prostě chlapa chce odrovnat, chce ho prostě zabít. Do prdele, už si uvědomme, kde to žijeme. Jako konečná, prostě tohle je konečná. Je potřeba opravdu jim ukázat, jak se věci mají. Prostě kurva v tomhle, my jsme ta síla, občané těchto zemí do prdele, my se musíme spojit, my se musíme sjednotit a tyhle zmrdy prostě z těch zemí vykázat, pozavírat do kriminálu. Tohle prostě není možný. Není možný, aby si mohli dělat, co chtějí. Oni si hrají na bohy. Oni si myslí, že si můžou dělat naprosto všechno. Že zákony, policie, justice pracuje pro ně. Tohle prostě musí skončit. Teď kurva, chceme žít v míru, chceme pracovat v míru, chceme vychovávat svoje děti, chceme mít zem bezpečnou, chceme mít zem, aby měla budoucnost pro naše děcka. Není možné, aby to tady bylo jak na divokým západě, kurva. No, já jsem to kde říkal, prostě že... tady nějaký hajzl může dneska bez problému pálit jenom proto, že někdo jde proti systému. Už se zpamatujme. A tohle není daleko. Bulharsko není daleko. To je prostě, to je neuvěřitelný. Kamaráde, to je demokratická zem, kurva. To je stát, který se nachází v Evropská unie. Juldo, já to vím. To je právě to šílený. To je... jsou lidi, kteří mě nadávají za to, že já chci prej socialismus tady. Kurva, dej si to uvědomte. Jasně, ta doba, která to srovnání máme. My, co jsme se narodili v těch 60. 70. letech, to srovnání máme. My jsme vyměnili pozlátka, cestování, konzumní život. Máme všechno, můžeme si všechno dovolit, všechno koupit. Můžeme být všude, cestovat všude, ale za jakou cenu? Za co jsme to vyměnili? Za to, že dneska do našich zemí může kdejaký hajzl, kdejaká verbež. Politici si dělají, co chtějí, jsou svázaní s mafií. A tady tohle jsou výsledky jejich práce, celé posrané Evropské unie. Tohle je jejich vizitka, tohle. Že se v zemích, jako je Bulharsko, střílí po lidech. V centru města. V centru města se střílí po lidech. Dovedete si to představit? Vždyť si to uvědomte. Uvědomte si šílenost té situace. Že prostě jdete po chodníku, jdete za svojí ženou, za svou rodinou, za svýma dětma a někomu se prostě nelíbí to, co děláte, tak vás chcou zabít. Jen si to představte. A teď mě řekněte, co proti tomu. Zalezeme do těch svých bytů, zavřeme se tam,
budeme ještě pořád spoléhat třeba u nás v České republice, že u nás se to jako neděje? Že to tady zatím není? Že oni k nám nechtějí? Už si uvědomte do prdele, že tohle, to, co se děje, už ani to nemají v politici už ve své moci. Tyhle věci. To je rozjetej vlak. To je rozjetej vlak. To nezastaví žádnej Babiš, žádný rozhodnutí. Na hranicích vojáci, policajti, celníci za socialismu Československou republiku hlídalo na hranicích přes 30 tisíc celníků, strážníků, vojáků. Dneska, kde chcete vzít těch 33 tisíc lidí? Takže co si myslíte, jakým způsobem ty hranice budou strážit? Jak? Žádnýho. A jestli je pravdou to, co se odehrálo na Klárově a ti dva lidi, ty dva muslimové, co tam byli, jestli má Sany pravdu a jestli jsou to ti z toho videa, co vyhrožovali Evropanům, že jim budou řezat hlavy, tak potěš pánbu, jestli se toto potvrdí. Protože byli v naší blízkosti. Já tomu teda nechci věřit, že to jsou oni. Ale nedej bože, aby byli. Protože zapomeňte na bezpečnost. Protože oni tady jsou, my o nich akorát nevíme. To je celý. Oni jsou ale tady turisti, kamaráde. Jasně, přesně tak. Uvědomte si ten úžasný schengenský prostor. To je schengenský prostup. To není chráněný. Tam si může kdokoliv, cokoliv, jakkoliv. Vždyť se podívejte, co se děje jenom v té Praze. Pojďte tady večer. Běžte z Národní třídy se podívat na Václava. Tam stojí 6 negrů, prodávají drogy úplně bez problému. Úplně bez problému. Celý Václavák. Večer po 10. hodině. To je ostrach. To je ostrach tam jít. Na každém rohu máte černocha. A ne jednoho. 3-4 skupinky negrů po celém Václaváku. V Praze, kdekoliv večer. Na diskotékách, na zábavách, turisti, velký hovno a ne turisti. A tohle z toho, my jsme vyměnili svoji bezpečnost 89. za pozlátka. A dneska máme tady to, co jsme tady nikdy chtít neměli. Tohle, to je ta svoboda. No. To je to naprosto úžasný. Bez jakékoliv kontroly, kdokoliv se tady může pohybovat. My vůbec netušíme, kdo v naší zemi je. My nemáme představu, co se tady může už odehrávat. Myslíte si, že straším? Tak si to do prdele uvědomte. Jakým způsobem, co, kdo je kontroluje? Jak někdo mě může tvrdit, že přes 3 miliony imigrantů, kteří přišli za poslední 3 roky do Evropy, že je někdo zkontroloval? Pro Boha, jakým způsobem? Toto mě někdo chce tvrdit, bezpečnost, hovno bezpečnost. Celá Evropská unie stojí za hovno, protože původní myšlenka je totálně v prdeli. A oni nevíjou jak z toho a budou furt lhát a lhát a lhát. Ohrozili bezpečnost veškerých států, celé 27. Tady touhle s tou podělanou rádoby imigrační krizi. Oni do Evropy dostali armádu černochů. A my vůbec netušíme, jestli jsou ozbrojeni nebo nejsou. Oni se hlavně ozbrojují. A to je vidět v těch útoky v Německu. Pobodaný lidi. Zastřelení. A tady je další matatelně jasný fakt. Bác, kam našeho kamaráda Petra postřelili 8x. 8x po něm stříleli. A ten borec může děkovat jenom svým strážným andělům. A tomu, že opravdu je na tom fyzicky tak vybavený, fyzicky prostě vytrénovaný, dovedete si představit, že vás někdo postřelí do nohy, já to vůbec nechápu. Já vůbec nechápu, jak ten borec se z toho dostal. A on ještě běhal toho kamaráda. Tak, když to říkám, si představ, že tě někdo postřelí do nohy a ty utečeš. No. Dobře, že je fyzicky tak, zdravý. Ano. Jinak by byl v prdeli, tak. Kamaráde. No. Oni ho nechtěli. Tady ho nikdo nechtěl strašit. Tady ho chtěli odpravit. Ty kurvy ho chtěli zabít. Protože někomu šlápl na kuří v oko. To je neskutečný.
Takže strážit hranice dneska, to je výsměch. Ty kurvy jsou v celé Evropě. Co chcete dneska strážit? Koho chcete strážit? Jste se všichni zbláznili. Humanita, jasně, korektnost. Jděte s tím do hajzlu. Vy jste zničili to, co tady budovali naši předci. Vy jste zničili za 25 let ty svině zničili naprosto všechno, co v naší zemi bylo dobré. A tady se dneska někdo diví tomu, že lidé, i když byli už aj perzekuováni za socialismu, tak dneska řeknou, že za socialismu bylo líp. Samozřejmě, že bylo líp. Protože ta doba je srovnatelná. Jestliže dřív ty lidi, kteří nepociťovali žádný tyhle věci, ano, šli s tím režimem, klapky na očích, nevybočovali takzvaně, tak se měli dobře. Ty, co vybočovali, šli proti tomu režimu, ano, byli perzekuovaní, měli se špatně, ale dneska? Vy se na to kurva podívejte. Stačí, abyste tady začali protestovat a co se vám děje, vyhrožují vám v práci, zbaví vás zaměstnání, úplně bez problémů. A to je teprve začátek. Takže o čem se tady bavíme? Dnes za názor už jste zavíraní. Svoboda slova, už jste zavíraní. No, podívej se. Co mě budete vykládat? Pan Smetana, který namaloval posraný tykadla někde, nějakému idiotovi politickému, tak byl na 2 roky zavřený. Nemůžete už říct svůj vlastní názor. Nedej bože, abyste řekli, že islám tady nechcete, protože je to ideologie, která je násilnická. Tak za tenhle názor, když ho budete šířit, tak vám hrozí 2 roky odnětí svobody, když se na tohle sto... Ale já na to seru. Je mi to jedno. Protože nebudu držet hubu. A jsem s Petrem, kurva. Kamaráde, není to normálně. Já jsem si myslel, že tak až daleko nepůjdu. No tohle mě nenapadlo. To je prostě strašný. Já jsem si myslel, že tak daleko nepůjdu, že chci někoho zabít. Jako prostě. To... Всичко това и нещо, което се случва в България, не е нормално. Говорим си с Ирка, че това нещо може да се случи не само в България, може да се случи и тук, може да се случи навсякъде. Виждате какво става в цяла Европа, че нещата не са добре. И ако ние продължаваме си мълчим и да търпим и да си седим пред телевизора и пред компютрите, ще става още по-лошо. Зато и ние няма да се откажем. Надявам се Петю да стане по-бързо на крака. Докато Петю се почува, ние ще продължаваме да вършим това, което сме вършили. Ще вървим напред. Ще се борим. Ще се борим с системата и с неправдата. Затова сме го направили това обединение. Затова направихме и Европейски щит. Затова се събрахме заедно. Чехи, словаци, немци, австрийци, шведи. Имаме сега преговори с италианци, французи, поляци. Musíme vytvořit příklad. Prostě musíme vytvořit ten příklad. Když ten příklad vytvoříme, tak lidé se přidají, protože pochopí, že ta situace, která je, tak je, ta se nedá jen tak napravit. Prostě my musíme ukázat to, že se nebojíme. Nemůžou nás zastrašit. Ani prostě co, tak i kdyby nás zastřelili, jednoho, druhého, třetího, zastřelí 6 milionů lidí, 10 milionů lidí, zastřelí 20 milionů lidí. To si musíme uvědomit. Takže to jeden za všechny, všichni za jednoho, kurva, to je tak pravdivý, až to hezky není. A my se nesmíme nechat zastrašit. A Petr je, to je neuvěřitelný, jaký ten chlap měl štěstí. A uvědomte si, jak prostě do toho šlape, i když má rodinu. Myslíte si, že toho nechá? Nenechá. Jenom prostě mám strach, že prostě toto neskončilo.
A musí se něco vymyslet. Tohle není konec. To je to šílený. Златко, благодаря ти за подкрепата, приятелю. И предния път ти казах, за мен няма значение дали си, както си ми написал, циганин, аз исках да го кажа интелигентно, ром. За мен няма никакво значение какъв си, за мен има значение да си човек, разбираш ли. И радвам се, че има такива като тия, които на подкрепят. И значи борбата си е изцяло за нас. Няма значение дали си циганин, дали его човека не е българин, той е чех. Няма значение какъв си, важното е да си човек. И ние трябва като човеци на тая земя да се съберем заедно и да решим бъдещето. Бъдещето на децата си и нашето бъдеще. Значи, айде, ние с тебе, Златко, малко ли много сме прожили в този живот. Видяли сме нещо хубаво, лошо, няма значение какво. Видяли сме обаче. Но тия дечица, които ще се родят утре, какво ще видят от този живот? Един бордел. Безпорядък. Ще ги страх да се покажат на улицата, че някой ще ги застреля. Аз не искам да живея в тая демокрация. Аз не искам да живея по този начин. Не искам да се страхувам. Демокрация! Демокрация е подвод! Тай тиде слова, то е всехно, то сум jenom кеци! Тари жадна демокрация не екзистуе! Свобода не екзистуе! То е jenom позлатко! Je to chiméra! Prostě oni, aby umlčeli prostě ty ovce toho každého daného národa, tak se ohánějí těmito slovy. Demokracie, svoboda, hovno! Jaká svoboda, jaká demokracie, když tady můžou někdo, kdokoliv začít střílet po člověku, který právě chce tu demokracii a chce tu svobodu a bojuje za ní. A něko, tohle je demokracie, že někdo, kdo má jiný názor, tak ho chcou umlčet tím, že ho zabijí? To je demokracie? O čem se to tady bavíme? Demokracie. Ty vole, to prostě není možný. Ale Jirko, oni si myslí, že jak to udělají s Petr, že zavří naši huby? Nezavřou. Hovno. Ještě horší. Ještě víc do toho půjdem. A budem na to víc šlapat do těch ksichtů, těm hajzlům. Já jsem to říkal na ta demonstrace a ani nenutí, aby jsme stáli radikální, kurva. To, ale tohle k tomu směřuje. Tohle, to, co oni dělají, tak ale oni to bohužel chtějí. Oni chtějí, aby se ta společnost radikalizovala. No. Protože oni chtějí vyvolat v Evropě tu válku. A chtějí to udělat přes občanské války. Proto tady tyhle negry a všechnu tu verbež sem narvali. To nemá, pro boha, kurva, jak si někdo může myslet, že to tady bude pracovat. Tyhle opice, které slezly ze stromu. To má IQ 80. Naprostá většina. Ty videa, kdy borec jde k bankomatu a začne tam řvát, že z toho chce peníze. Pro boha, to se ani jako vtip nedá, tomu se nedá smát. Že a to není jedno jediný video. Teď se na to podívejte do prči celý YouTube. To je prostě šílený. A někdo si myslí, že tohle nám bude prospěšný. Нищо няма да е успешно, Юрко, нищо няма да е успешно, приятелю. Значи цяла Европа отива по дяволите, ако ние като народи в Европа не се умеем да се сдружим и да извояваме правото си на свобода и на по-добър живот, няма нищо да се получи. Затова Юрко го кажа на чешки, аз ще го кажа на български. Един за всички, всички за един. Това е мото, което е в момента актуално. Актуално. Затова направихме това общо европейско движение, европейски щит, защото с Петю в тая борба сме от много време и ни е ясно, че по единично няма как да го направим.
Затова хората, които примерно искам сега да ви отговоря, защо го правите протеста в Прага, ами защо не го правите в България? Аз го казах и пак ще го кажа. Протести ще има не само в Прага, ще има всякъде. В момента тоя протест беше едно начало, а казах го и ще го кажа. Не накарайте да ставаме радикални. Да, ама вие не отцапахте пак с кръв. С кръвта на нашия приятел. Искате да се получи око за око, зъб за зъб? Ако искате, няма проблеми. Няма проблеми. Искате да станем радикални? Няма проблеми. Мислите, че на мене ми е готино? Готино ми е в 2.22 да седят тук. Значи като разбрах новината, че се стреля по Петьо, не знаех какво се случва. Мислите, че ми е готино от всичко това нещо? Мислите, че е готино да четеш, че някой е стрелял по човека, който вчера е бил до тебе? Няма значение кой е той. Няма значение какъв е този човек. Има значение това, че в България няма никаква демокрация, полицията не си върши работа, всичко се замазва, корупция, криминални контингенти, напълни са само с бокуци и помяри. Напълнихте цяла Европа са и такива ашлаци. И ние тия ашлаци трябва да ги издържаме са, да ги хрантутим, а пък те трябва да седят и да се жалват колко им е гадно, колко им е зле. Ами като ви е зле, хващайте си куфарите и отдето сте дошле. Аз нямам никакво намерение да плащам за някой си нещо. Имам за кого да плащам. 14.07. Еду до Немецка. Су там позвани на демонстрации. А то, co tam uslyší, to tam ještě neslyšeli. A Petře, věř tomu, že všecko to, co ty děláš, já tam řeknu. Vysvětlím těm lidem, jaký seš fakt hrdina, jak se nebojíš, jak do toho jdeš. Já to tam prostě těm Němčourům pěkně z Ostra všechno řeknu. A nebudu se srát, a já to šajze Merkel tam zase budu řvát. Mně je to úplně uprdele, jestli mě nějací Němčoři tam nějaká jejich policie zavře. Protože tohle nejde. Nemůžeme držet hubu. Protože to, co se stalo dneska tobě, se může stát komukoliv někdy příště. Komukoliv z nás. Budeme spolu, kamaráde, zavřený, takže... Tak budem. No. Oni nás prostě nemůžou zastavit, to nejde. Pravdu neumlčí, pravda se nedá zastřelit. Kurva. To není normální, Jirko, já nevím, co mám žít ještě. Prostě, já prostě... Rozumíš, tak mě bolí hlava. Já takový nervy mám z toho všechno. Prostě, kamaráde, chápeš to, že mi... Telefon mi pořád pípal, říkám, no co se děje. Tohle ti hlava nepobere. Tohle nemůžeš pobrat. Tadle ta věc prostě to není normální. Proboha, tady nikdo v Evropě přece nebyl učený, aby po někom někdo střílel. Teď po nás se chtělo, aby jsme žili rodiny, plodili se děti, pracovalo se, vytvářely se hodnoty, budovalo se. Ale ne, aby kurva tady někdo po někom střílel. Ale kdo kurva za to může? Kdo tohle způsobil? To mě prozraďte. No kdo za to může? Že se na ulicích v Bulharsku střílí? Že se kdekoliv v jiných evropských státech na západě, na severu, na jihu Itálie, ať je to Anglie, Švédsko, Norsko, Finsko, ať je to Holandsko, Belgie, Dánsko, ať je to Anglie, ať je to právě Německo, Francie, v
všude násilí, vraždy, rabování, znásilňování. Co pak toto jsme chtěli? Tohle je ta báječná Evropa? To je ta úžasná Evropská unie? A jdou do hajzlu! Kamaráde, promiň, že ti... Ne, v pohodě. Díval jsi se na to video, jak policajti cvičí? Tady... Viděl, ano. No. Střílí na pevný terče. Si představ... Už jenom to si představte, co to bylo za maníky. Dovedete si představit, že dva chlapi utíkají po ulici a strefují se do běžícího cíle a oni ho... Já to vůbec fakt nechápu, že ten Petr to dal. Osmkrát ho zasáhli. Do noh a do rukou. Kristova noho. Ty to je šílený. Takže to nebyli žádní blbečkové. Uvědomte si to. To byli víc než špičkově cvičení hajzlové. Který ho prostě, že ho dokázali trefit. V plným běhu. Za borcem. Cíl, který utíká, který nestojí na místě. A oni ho trefili. Kamaráde, víš, co mi píšou? Napravěte protest, aby jsme udělali demonstrace před ambasádou Bulharskou. A to, jo. Čekej. No to uděláme. Blagodaria za... Přesně tak. Za Petra uděláme před bulharskou ambasádou občanský zhromáždění. Prostě tohle nejde. Tohle nemůžeme nechat být. Teď vám to říkám. Kurva, to není daleko. To je Bulharsko do prdele. Tam naši rodiče jezdili na dovolenou. A dneska se tam kurva střílí. Po občanech Bulharska se střílí. Není to normálně, kamaráde. Opravdu není to normálně. Искам да ви кажа на всичките, значи благодаря за идеята, за това не се сетих, просто не мога да мисля в момента какво се случва с Петю. Аз бях в шок, като ми написаха, не помня вече кой ми написа, то Коли не ми написа и Коли не ми позвани. Но това, благодаря ти, Бисере, благодаря ти за идеята, ще го направим. Надявам се и българите, които се намират тук на територията на Чехия, да излезнат заедно с нас. Не както винаги да сме двама, трима или един. Както на тази демонстрация видях, че е имало българин, защото някой беше пуснал под публикациите ми снимки, но даже не се е осмелил да дойде да каже здравейте. Няма значение. Надявам се, че... На това нещо ще го направим пред посолството, ще пуснем точно датата кога ще е. На 36 е написал. Днеска е. Я ни не знам колко е. 27. Takže to je středa. Já se tam pojedu podívat zítra. Já pojedu zítra na magistrát a já to nahlásím. A nahlásím to tak, aby jsme ve... Já nevím, počkej, ne, 5 dní to musí být. Středa, čtvrtek... Ne, čekaj, to je... Ne, zítra je čtvrtek už. No. Takže to může být... Já jsem hotový, vole. Já nedokážu já taky, ani počítat. Já taky, mě je bolí hlava, já se nedokážu soustředit. Čtvrtek, když to nahlásím, 1, 2, 3, 4, 5. Ve středu. Ve středu čtvrtýho... A já mám úplně v prdeli, jestli mě začnete vykládat, kurva, že to je všední den a že to má být sobota, tak si zůstaňte doma. Seďte si na prdeli, kupte si to svoje pivo, dejte si ty rohlíky z toho zasraného Kauflandu a běžte se dívat na ordinaci v Růžové zahradě, vy debilové. Já na to seru nějaký všední dny a svátky, nesvátky. Buď to pochopíte, anebo dopadneme všichni na hovno. Prostě 4. ve středu demonstrace ve 14.00 to nahlásím, aby tam ještě ti šmejdi byli, nebo ve 3 hodiny tam už budu. Znači na 4. Jirka ještě registrira protesta. Na 4. ještě jsme před bulharskoto posolstvo da podkrepim
Петър и да подкрепим българите в България срещу геноцида. Да кажем, да си кажем мнението по въпроса какво се случва не само в България, а въобще в цяла Европа. И се надяваме, че някой ще начуй. Много се надявам, че господин Борисов след това видео, защото се постарая да му го споделя в профила, да го изгледа, ще му напиша: господин Борисов, моля, изгледайте това видео. Значи се надявам, че господин Борисов ще има доблест и ще отиде при Петър и ще задвижи цялата система, за да се намерят тия хора, които са стреляли по него. Не защото това е Петър Незамов, а защото това е един гражданин, гражданин на Република България, и не може престъпници да си ходят по улицата, да си стрелят в центъра на града и никой нищо да не знае, да не се е разбрал, да не сме ги хванали. Ами как беше то, аз? Те престъпниците бягат от затвора, пък камо ли някой да ги фаща и да ги вкарва там. Това ли е правилната система в България, господин Борисов? Това ли е демокрацията в България, господин Борисов? Не му е страх. Още много, много отдавна съм го казал и съм го доказал, че не му е страх от вас, не му е страх от вашата система. Ще продължавам да говоря това, което мисля. Ще продължавам да се боря с това, което мисля, че не е правилно. А вие, ако сте доблестен, ще се постарайте, ще задвижите системата и ще се постарайте, ама ще се постарайте не за един ден, ами трябва да се постарайте. Трябва да се постарайте за в бъдеще, за в бъдеще, за бъдеще. Защото господин Борисов, аз не искам да се чувствам постоянно застрашен. Аз в момента се чувствам застрашен от системата и от вас. Защото си мисля, и не само аз си мисля така, ами много хора си го мислят това, че тая същата система ги поръчва тия неща. Тая същата система е виновна за това всичкото нещо. Тая същата система е виновна за високата криминалност в България, за високата корупция в България. Затова, господин Борисов, помислете си, не са тупкате в гърдите и ходите се снимате нагоре-надолу, ами вършете работа. Защото вие сте там да вършите работа, а не са тупкате и да се снимате. Защото всеки може да се снима. Петьо, не знам дали ме виждаш. Дякую за поздрави. Пусни поне едно пръче, да знаем, че си добре. Значи на 4-ти другия месец правим протест пред българското посолство срещу да те подкрепим и срещу геноцида в България. Човече, дръж се. Не мисли за нищо друго. Петце, ми се не даме. Не даме се, курва. А ми то просто вибоюем. Na ty sráče prostě se jim dáme na kobylku dostanem. Tohle prostě jim neprojde těm hajzlům. Ať je Bulharsko, ať je Česká republika. Петьо, значи не мисли за нищо друго, мисли само за здравето си. Почуя си, човече, от ми ще се оправим. Кот сме го намисли, ще го направим и ще продължаваме. Ти са, лекувай, човек. Лекувай са, защото ни трябва жив и здрав. Ирко, máš něco doplnit, nebo? Petře, můžu znova zopakovat jenom to, že opravdu všichni přátelé, co byli na Klárově, co tě poznali, teď volal mě Zdenek Chytra, volala mě Radka Hladíková, všichni ti držíme pěsti. Všichni ti držíme štěstí prostě pro tebe, pro tvou rodinu.
protože to budeš teďka strašně moc potřebovat. Přejeme ti co nejdřív brzké uzdravení, abys byl zase fit. Chlape, drž se. Peťo, Jirka K, držím ти, стискаме ти палци. Всички ти ми звъннаха, и Радка, и Зденек, абсолютно и на мене ми звъняха, и Яна, и Коли не ми звъня, да ме питат как е здравето ти, какво се случва с тебе. Добре е, че, нали, ме уведомиха хора, дето са около тебе, какво се случва, че успях с тези две думички да си кажа. Радвам се, че с тебе всичко е добре. Надявам се бързо да се оправиш. На 4-ти другия месец сме пред българското посолство. Надявам се, че ако има българи с съвест, ще излязат заедно с нас. Повярвай ми, аз си мисля, че нашите приятели, които бяха и на Кларов, ще са там. Ще си кажем нещата, които трябва да ги кажем. Говорим някакви неща и някакви преговори, знаеш за какво става въпрос. Мисля, че след всичкото това нещо вече няма на къде да мърдаме, няма къде да отиваме назад. Трябва да вървим само напред, да се борим. Просто няма връщане назад. Фанали сме се на хорото. Ще го играем до край. Значи, ако искат да стрелят, един кът падне, остават другите. Ще се борим цената на живота си. Дръж се, приятелче. Знаеш, ние сме с тебе. Ирко, мислим, аби всеко сме то окончили. Určitě. Но... Петре, ještě jednou. Hodně štěstí. Uzdrav se brzo a jsme spolu, jsme s tebou. Jeden za všechny, všichni za jednoho. Значи, ще кажа само последните думички на Ерка. Каза един за всички, всички за един. Продължаваме нататъка, няма да ме оплащи, не се плашим. Това, което се случи, само не активизира още повече. И от тук нататъка си помислете как ще процедирате. Дали ще почне да ни чистите един по един, или просто се слушате в нашите думи, защото ние сме гражданите на тия републики, на този Европейски съюз. И вие, господа управляващи, трябва да се слушате в думите на гражданите си, а не във вашите далавери само. С тия крахти, с тия ядахти, остайте малко и народеца да хапне и направите тъй, че народеца да се чувства добре, да е щастлив, за да не говори против вас и да не ва плюи. Значи, ако на нас всичко ни беше окей и се чувствахме добре и живеехме добре и не се мъчихме, ние нямаше да говорим против вас, нямаше да ва плюиме, нямаше да се борим с тази система. Ние не се чувстваме добре, не живеем добре, страх на е. Вие сте напритиснали до стената. И какво искате? Искате да не се борим ли? Искате да сме на колени? Няма как да стане. Няма как да стане. Затова помислете си, слушайте се в думите, защото аз не казвам, че съм някой, аз съм един от всичките граждани. Тук има още един гражданин на този Европейски съюз. Значи ние сме в Прага, в Чехия, приятели, не сме в Германия. Ирка, а къде бъде та демонстрация в Немецко? Септай, Лиди. Ježíš Maria, мне то říkal Zdenek. Я то зверейним. Е то 14.7. На 14.7 ще е, Златко. Значи Ирка ще ми даде информация и ще се видим, най-вероятно. Почкай, я ще... Hnedka to zjistím. Да си продължа
Radko, prosím tě, kde je ta demonstrace? V jakém městě v tom Německu? Erfurt? Takže je to v Erfurtu. Zlatko, v Erfurt. Erfurtu 14.7. Jo. Na 14.7. Dobře, dobře. Já jenom skrz právě Petra, víš? Teďka, protože tam jako lidi z toho Bulharska se ptají, jo, kde ta demonstrace v tom Německu je. To já netuším, ale myslím si, že s ohledem na tyhle ty věci, co se teďka dějí, jo, proč ne? Jako, protože tohle je šílený. To je prostě šílený. Znám, kde je město na mafiata. Znám, a Бисере, нали знаеш, тя мафията започва отгоре. Отгоре надолу. Рибата се вмирисва от главата. Не, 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 я те послухам. Я седим с Юлианем в ауте. Тъй, че... То не хапу. Я седим с Юлианем в ауте, так же го слышиш. Ахой, Радко! Цо? Nic, dobrý. Takže Erfurt, jasně. Jo. A v kolik hodin? V kolik hodin to v tom Erfurtu bude, nevíš? Dobře, až to teďka neřeknu. A kdo to dělá? Dobře, pošli mě ho. A Jirko, kdo to dělá? Tak zatím. Čau. Brigida? Čau. Ona mě teďka pošle leták, aha, který lítá v Německu. A kdo to dělá? Bergida nebo? Netuším právě. Teďka ona mě to pošle, no tak to uvidím. Zlatko, ще, като имам информация, аз ще я пусна направо на страничката си и ще прочетеш къде точно ще се намира. Аз ще го напиша и на български. Защото те сега ще му пуснат на чешки, аз ще го преведа и ще го напиша на български. За да може българите, които се намират в Германия, които мислят по същия начин като нас, да дойдат и да подкрепят. За четвърти, разбрахте, сме пред българското посолство. Също каня всички българи, които мислят по същия начин както ние, да заповядат. А и от Германия може да дойдете, не е толкова далеко. Мисля да приключим лайфа, защото е 3 часа. Значи утре по някое време, като разбера какво се случва с Петю, също се включа да ви кажа, да ви дам информация. Благодаря на всичките хора, които на подкрепят и които подкрепят Петър. Значи няма, просто няма връщане назад, няма, и трябва да го разберете, хора, ако ние не се изправим пред тази система, тя ще продължава да намачка. Ще продължава да намачка, и то много злобно. Няма значение, значи всички сме български граждани. Ето, Златко. Един пример. Златко. Човека ми написа: и циганите са с тебе. Аз не го приемам за циганин, не го приемам за някакъв, аз го приемам за български гражданин, защото той е български гражданин, той се е родил на това къщи земя и се възприема като такъв. Същата тази система го изгонила него в Германия. Значи ние може да ги обиждаме и после да се чудим защо е така. Ами ние гражданите на България, направихме така да има разделение, защото, абе, ти си циганин, пък ти си българин. Ме няма такова нещо, защото ние сме граждани на тая държава. Ако бяхме заедно сплотени, значи трябва да го разбират и циганите, и българите, и мюсюлманите, които са в тая държава, които са родили на тая земя, че това е нашата земя, това е нашата майка. И ако ние сами не си подадем ръка
и не престанем да враждуваме, те отгоре политиците това искат. Разделяй и владей. Тя системата е ясна много отдавна. Разделяй и владей. Ако ние успеем да се съберем заедно и отвоюваме всичко това нещо, тя сега ще кажат някой, абе, той защитава циганите, той защитава. Не, никой не защитава аз. Всяка стада има мършо. Всяко едно стадо има мърша. Както и при циганите, така и при българите, така и при българо-мухамеданите, насякъде си има мърша. Но има и качествени, стойностни хора. Качествени, стойностни граждани на Република България. И ние като такива качествени, стойностни граждани трябва просто да си подадем ръка един на друг и да вървим напред. Jednoduše a prostě. Naše země, naše pravidla. Tečka. Petře, drž se. Opravdu další spousta přátel mě píše, mám ti vyřídit srdečné pozdravy. A co, aby ses nejdřív uzdravil? Máš na sebe dávat opravdu velký a velký pozor. Ze srdce ti to všichni přejí tady od nás České republiky. Петю Ерка каза, че му пишат много приятели с сърце, от сърце ти пожелават бързо да се оправиш и да обърнеш голямо внимание на здравето си, защото си нужен. Човек, аз това нещо казах, има много хора, които наплюят, има и много хора, които не уважават. Затова ние ще се борим за хората, които не уважават и се надявам, че същия хора, които не уважават, наистина ще да станат рано до рано с нас заедно и ще вървим напред, защото по друг начин няма как да се преборим с този геноцид над българския народ, с тази корупция, с до България. Аз лично, това е моето мнение последно в миналата година, като бях при тея в Пловдивския затвор, като дойдох, като не искаха да ме пускат бюрокращините, защото моята жена е украинка и тя е чужд гражданин, ние не я пуснаха при тея. Ти много добре го знаеш, приятелю. Както аз съм ти приятел, така и тя ти е приятел. Няма значение какъв гражданин е. Тя си дари паспорта и беше отказано да влезе, нали, на посещение при тебе, защото е чужд гражданин. Златко, аз ще го споделя това. Демонстрацията ще я споделя на немски, е написано, не мога да я преведа. Ако можеш да ми я преведеш на български, ще е супер, човек. Не знам немски. Ирко, пошлеш ли ми то? Не, още ти минути. Йо. Ти, воля, не стоя. Та е страшни. Ще го пуснем това нещо. Значи, загубих си мисълта, извинявам се. Не ми е в момента въобще направо, главата ми не го побира. Докъде стигнах, няма значение. Искам само да ви кажа, ако ние като народ на Европа не се умеем да се сплотим, сме загубени. Загубени. Значи, не само в България има геноцид, не само в България има криминал, не само в България има корупция насякъде в цяла Европа. Има преводачи. Еми, той ще ми го пусне на снимка, човек, няма как да го слоя на Google преводач. Ма ще пробвам, няма проблеми, ще го направя. Добре, оставям ва. Ще ходим да спим, вече е 3 часа. Окончим той, Ирко. Йо.
Tak, děkuju na všichni kamarády z České republika, благодаря на всички българи, които на подкрепят е. Ще продължаваме да се борим, будеме боюват, а то е всичко, което маме делат, ако инак то не пойде. Мусиме то делат. Пожелавам ви лека вечер и благодаря, че бяхте с нас. Ирко, нецо хце жиц, небо... Петце, мислим си, že už všechno bylo řečeno. Každopádně nevzdáme se. Jsme s tebou. A jak jsem už řekl, jak se vždycky loučím, jeden za všechny, všichni za jednoho. Petře, drž se. Ще повторя още един път думите на Ирко. Един за всички, всички за един. Не си сам, приятелче. Борбата си е наша, обща. И всички, които мислят по този начин като нас, са добре дошли. Няма значение от расата, цвета, на кожата и прочее. Нас ни трябват всички достойни граждани на тая Европа, защото иначе сме загубени. Пожелаваме лека вечер на всичките. Так, дякую всем. Добру ноц. Зитра дам видит, co е, як е с Петър. А четвъртиго дуфам, же všichni naši kamarádi budou před bulharskou ambasádu. Благодаря на всички, на четвърти сме пред българското посолство в Чехия. Ирка пое ангажимента да регистрира протеста. Ще сме там. Честно так. Лека вечер на всички. Добро ноц!